Не съм очаквал, че точно аз ще говоря за Ваклуш. Може би това, че го познавах някога, може би това, че това някога сякаш звучи много отдавна, то сякаш беше вчера. Това, че обменяхме мисли, посоки, ориентири. А Ваклуш беше един извор на словото, на богатството, действително на мъдростта. Много е трудно да се говори за него. Още по-трудно е да се говори като него. Едва ли някой би могъл да го направи. Но това, че в момента отсъства, тук има и присъствие. Убеден съм, че има. Духът на Ваклуш е тук, убеден съм. Чувствам го вътре в себе си. Го усещам. А това повдига много летвата на разговора и има една такава мисъл, казва, ние живите се храним с доброто, което правим един на друг, а мъртвите се хранят с спомени. За Ваклуш има много спомени. Той никога не е говорил за мъртвите като мъртви. Мъртвите, те са от другата страна на живота, оттатък скалата, на едно друго съществуване, така че от тая гледна точка смърт не съществува. Бих искал да започна от това как се запознах с този голям ерудит, мислител, философ, чието послания са ми събрали и днес. Някога работех върху една от моите книги и изследвания за прераждането и еволюцията. Така бях озаглавил и ме беше изключително трудно да намеря човек, с който да събеседваме по тази тема. Имайте предвид, че това е непосредствено след 10 ноември. Материалите бяха събрани, споделях от този онзи и веднъж при една среща с обща позната на Ваклуш, тя ми каза така, знаеш ли, най-добре е да се срещнеш с господин Ваклуш Толев. Той ще ти даде насоки и никой не би могъл да направи това, което той ще направи. И ако щете вярвайте, първата ми среща с Ваклуш Толев беше в неговия дом в Поповица. Беше есенен ден. Срещата трябваше да бъде от 10 часа. Да, още по-ранешко бяхме там. Не бях го виждал до тогава, бях чувал за него. И от този дом в Поповица излезе, очаквах обикновен човек. Не, той беше облечен в бяло, дори в дома си. Висок, слаб, с една така особена осанка, с дълги до тук коси, на прав път с брадата. Всичко това респектираше и покани вкъщи. Домът му беше една почти картинна галерия. Защото имаше много картини, подредени и няколко портрета, в това число на самия Ваклуш Толев, но той ни даде възможност да се насладя на красотата, на естетиката на художественото изображение. От момента, в който седнахме на масата, той започна да излива огромна информация към мен, неподготвения за това. Аз самия го попитах. Работя върху прераждането и еволюцията. От този момент нататък словото на Ваклуш бликна като един фонтан. Половин час, 1 час. Не успях да му задам, бях си подготвил 10 въпроса. Не успях нито един въпрос да задам, защото той рецитираше своите поеми, стихове. Тогава разбрах, че е великолепен поет. Той споделяше за търсенията в тази област. И когато търсихме елемента на духовното развитие и това какво представлява човека, душата, чакрите, енергийните полета, тук Ваклуш ми даде една изключително полезна информация. Да, човек се състои от 7 основни енергийни полета. Всяко едно поле е захранено с чакра. И когато ги изброявах, Ваклуш каза така, да, ти ще пишеш за тях, но не забравяй най-важното поле. Това е божественото. То стои над него. То е над последната, над 7-та чакра и обхваща всички останали. Първата среща продължи около 2 часа, след което Ваклуш ми подари списание Нур
Тогава, това беше някъде около 2000-та година, той започваше лекции към Пловдивския университет. И ме покани, казва, идвай, там ще научиш много неща. След първата среща, вече си имах представа кой е Вакло Щолев. Нещата се развиха така, че той започна тези лекции. Аз започнах едно радиопредаване в Пловдив, като водещ, радиоводещ, клуб Езотерик. И първия, който трябваше да поканя, много мислих с кой да почна, беше Вакло Щолев. Радио Олимп на центъра на Пловдив. Ваклош дойде с една група обкръжение. Край него винаги имаше обкръжение. 7-8 души, които напираха да влезат заедно с него в радиосалона. Нали? Беше невъзможно. И им казах, не дейте. Не, ние ще влезем. Ваклош каза, не, отивате в сладкарницата, там ще чакате. Те утихнаха. Утихнаха, минаха страстите да присъстват на радиопредаването. Предаването започна. Час и половина в ефир. Даваха пълна свобода да се говори абсолютно всичко, което може да се каже. И аз му дадох възможност да сподели голяма част от неговите виждания и наблюдения за човека, за мъдростта, за еволюцията, за тенденциите. И когато Ваклош проговори, аз си бях написал 20 въпроса. Забравих за въпросите. Забравих. Той говореше толкова увлекателно, толкова навлизаше в темите, в дълбините на темите. За час и половина, директно предаване в ефир, успях само 3 въпроса да задам. Тук стоеше един мислител, философ, който е с много, тогава все повече разбирах кой е той, с една много задълбочена монологичност. Журналистиката изисква диалогичност, тук беше различно. След предаването, естествено, главният редактор ме извика и ми каза, и ме попита, ти колко въпроса зададе? Навлизах в тази област на радиожурналистиката. Ми казвам, зададох няколко. 3 въпроса за час и половина. Моето момче, така не се прави радиожурналистика. Да, не се прави. После усвоихме някои тънкости на радиожурналистиката, но контактът с невероятният човек Ваклош продължи. Оттам нататък ходех на сбирките в лекциите в Пловдивския университет, заставах накрая и си водих записки от това, което той говореше, те бяха много ценни. И си спомням този интересен момент, когато по това време се учихме как да виждаме човешката аура. Има начин, има курсове, как можеш да видиш ореола или излъчването около човек. Когато наблюдавах много внимателно лекцията на Вакло Щолев, а той винаги говорише, малцина са, гледам, поне 5-6 души има тук, които са го виждали на живо. Повече са млади хора и считам, че е добре да се разкажат някои неща, за да се докоснат до него чрез живото слово. Той говорише с една особена монотонност, почти песенност, почти така, имаш чувството, че словото не се произнася, то се лее. При Ваклош словото се лееше. В една леко носова, така носов изказ, с една характерна жестикулация и поглед, който пронизва. И тогава видях неговата аура. Да, бяхме 2 души. Учихме се да гледаме аурите. Аурата на Ваклош беше бяла. Да, бяла аура, много рядко се среща. Когато в емоционалните изблици се въздигаше неговата тоналност, емоциите, сърцето проговаряше, аурата се разрастваше. Бях силно впечатлен от това и реших да му го кажа след лекцията. И казах, господин Толев, видях ви аурата. Очаквах да ми ръкоплеска. Не, Ваклош не държеше на ръкоплескането, нито на апломб, под всякаква форма, нали, възторзите, от този вид суета. Той каза, и какво? Казвам, бяла е. И какво? Викам, това много рядко се среща. Ти гледай вътре, виж съдържанието. Виж важните неща.
Остави я тази аура. Добре. Книгата "Прераждане и еволюция" излезе. Подарих я на Вакло Щолев с молба за мнение. Държах на неговото мнение. На следващата лекция се срещнах с него и след нея той беше прочел книгата и ми подари, сега представяме "Седемте лъча на еволюцията", автограф от Вакло Щолев, един от автографите, които имам. И забележете какво ми написа, защото след като направи една перфектна рецензия на това, което се мъчех да работя в тази област, и му споделих, че ще излезе втора част "Прераждане и еволюция", светът на отвъдното, мъртвите, какво става с душите. Ваклош записа: "Честито тържество на духа". Усетил е, че за мен беше тържество. И свържете Божията човечност с човешката божественост. 30 април 2002 година. Това означаваше много. Божията човечност с човешката божественост. Един код. Словото на Вакло Щолев е сложно. Там има богатство на мисълта, богатство на информация, ако щете. И тази информация се лее, казах песенно, но тя не се лее линейно. В едно интервю Ники го отбеляза в едно предаване, или Митес. Тя се лее мозаично. Ваклош разхвърля информацията. Тук подава една информация, тук втора, тук трета, четвърта, пета, шеста и подрежда като мозайка. Ако ти следиш логиката, няма да откриеш. Но когато завърши и ти внимателно си подреждал нещата, мозайката разкрива онова, което се съдържа посланието. Логоса. Планетарния логос, който ни дава информация. Когато казваме логос, за мнозина, особено по-млади хора, едва ли означава нещо. Логосът. Буквално слово, но логос има и второ значение – мисъл. И ако четем Библията, където е казано "В началото бе Словото", и би прозвучало така: Бог си е говорил сам сред тая вселена. Това е абсурдно, то е налудничево, то е шизофренично. Логос има и второ значение. В началото бе мисълта. Мисълта на Всевишния създава този свят, не бърборещия Бог. Силно ме бе впечатлил мислителят Вакло Щолев, който дори оспорваше Божията молитва с основание. Знаеме всички: "Отче наш, иже си който си на небето, не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия." Свикнали сме с тази фраза и трудно я тълкуваме, и я приемаме буквално. Но ако започнем да я тълкуваме и да търсим смисъла, Ваклош беше прав. Нима Бог въвежда в изкушение. Да, да ни избави от лукавия, но Бог въвежда ли в изкушение? Никога. Той беше написал писмо, доколкото си спомням, до тогавашния патриарх. Така ли беше, госпожо Груева? Да. И отговор имаше ли? Нямаше. Нямаше отговор. Всичко това провокира към размисъл. Много размисъл. И сега, когато тук е книгата "Седемте лъча на еволюцията", добре е да се кажете няколко думи за нея. Защото всъщност това ни събира. Направих си труда да съпоставя старото, първото издание от 2002 година с новото издание Вакло Щолев. Допускам, че не е написана тук авторът на илюстрацията. Допускам, че е Димитър Димитров. Той ли е? Не е Димитър Димитров, защото той беше изградил на списание "Нур" първата страница. Близка стилистика. Но най-напред от тук, като погледнем близостта. Този художник не е посмял в Орфеевата лира да включи корубата на Костинурката. Тук много по-смело е показана тя. "Седемте лъча на еволюцията" с лирата на Орфей.
Седемте лъча на еволюцията, свързани с седемте чакри на човека, свързани с седемте тона в музикалната стълбица, с седемте цвята на дъгата и нещо много интересно, с седемте висше посветени. Кои са тези висши посветени? Бих искал да акцентирам няколко думи за тях, защото тук е дадено, но добре е да се каже кои са. Първият лъч, жизнелюбието, е свързано с Мория. Кой е Мория? Мория. Учителя Мория. Но кой е Мория? Кутхуми. Кой е Кутхуми? Това са няколко висши, извисени, духовни, високо еволюирали същества, които отдавна не се прераждат. Те са в отвъдното и оттам направляват човешкия род. Добре би било да се знае тези тенденции, които се развиват при нас в стремежа за еволюирането на човешкия дух, Ваклуш ги свързва прекрасно с седемте висши посветени. Тук бях много изненадан, когато се оказа, че има няколко тълкования за тези 7 висши посветени. Той вкарал Исус. Да, в старите тълкования даден апостол Павел. Апостол Павел и християнската религия. Исус и християнската религия. Ваклуш се опитва и не само се опитва, но успява да върне християнството към неговите основи. Защото знаем, при Павел има, прощавайте ако има религиозни така повърли хора с такова отношение, обаче там има някои отклонения. Пред жената на заден план мъжът да прене. Жената е грешна, греха. При Ваклуш нямаше усещане за грях, греховност. Много ме е занимавал този момент. Как този мъдрец преминава през затворите на тоталитарната епоха и успява не само да се съхрани, но и да се извиси след тях. И когато четем неговите трудове, тук получаваме отговор. Как го е постигнал? Първо, грях. Не, няма грях. Второ, зло. Не, той е не еволюирало добро. Тоест, враговете, той не ги приема като врагове. Те му помагат да еволюира. В затвора той е бил убеден и е работил върху себе си, върху духа. Това му е вливало огромна сила. Огромна сила. И когато съм лично за себе си търсил мястото на великите умове, които са минали през затвора, тук асоциацията с Достоевски е много впечатляваща. Мен като литератор това ми е занимавало. Достоевски става големия Фьодор Михайлович Достоевски, когато излиза от каторгата. С уроците, които взема. Вътрешното ми чувство и убеждение, че Ваклуш израства много в затвора. Там, където плете кошници, там, където се опитват да го причупят и не успяват да го причупят. И той е неподатлив на промяната, която очакват от него. И не само е минал през страданието, но надмогвайки го е развивал, еволюирал във вътрешен план към доброто, дори е изградил най-вероятно още в тези велики изпитания идеята за еволюцията. Човека. Няма задача еволюцията да създава благоденствия богове. Една мисъл, която изпреварва тенденциите на човешкото развитие и усъвършенстване. В ония години се работеше за благоденствието на човека, за добрите условия. Ваклуш говори за на космически разстояния напред развитието на човека, със скрития Бог в него. И как да изведе този Бог от себе си. И тук е много интересно, ако се върнем на 7-те лъча на еволюцията, че първият лъч, той го определя като лъч на жизнелюбието или волята.
животът започва чрез любов към живота и воля за живот. Душите идват от отвъдното чрез воля за живот, с мисия, с карма. Не случайно първия лъч е лъчът на волята и жизнелюбието. Има много интересни изкази. Някои от изказите на Ваклуш звучат старинно, дори архаично. Примерно, лъч на молението или на религията. Какво означава? Пряк превод. Връзка с горе, връзка с небето. Ако ние изгубим връзката с небето, какъв ще бъде нашият безсмислен живот? Човек без представата за Бога, ще обидим животното, ако го сравним с него. Лъч на философията, но Ваклуш го нарича на проницанието. И тук е отбелязал, воден от венецианец. Кой е този венецианец? Не е дал името му. Веронезе. Един от 7-те високо посветени, с извисен живот, които не се прераждат отново на земята. Естествено, за Ваклуш предсказанието е вид изкуство. Да, така е било. От край време делфийските оракули, българските големи прорицатели. Това е велико изкуство. Но някога, сега тук ще споделя нещо съкровенно, когато навлизах в областта на прорицателите, прорицанията и бях във възторг и поклон пред тях, най-големите, в разговор с Ваклуш той казваше: не слагай акцент толкова на тях. Те са част от цялото. Това е един от 7-те лъча. Има още други, работи и върху другите лъчи. Това ме е карало да бъда по-отговорен в търсенията, за да свържа прорицанието с следващия лъч. Лъч на целостта или преданността. Исус. Лъч на науката. Да, това имах предвид. Лъч на науката. Значи, ако има само прорицание без наука, не е достатъчно. Трябва да се обвърже с науката. А това са основни постулати, за да бъде един труд достоен и на нивото, поне онова ниво, което господин Толев с толкова плам прокламираше и на което бе отдал буквално живота си. И не на последно место, лъча на дейността. Какво е живота, ако нямаме дейност, ако не сме активни? Да, всичко се опира в крайна сметка до тази дейност. По отношение на трудовете, тук възпоменаваме един работлив човек, философ от висша класа, с изключителна ерудиция и познание в много области. Доколкото знам, той е минал през Духовната академия като библиотекар. Това е обогатило много неговата широка, изключително широка култура. И в крайна сметка дейността. Това, че Ваклуш събираше хора от цяла България и просвещаваше, и събуждаше духа, и ни караше да се чувстваме извесени, да надмогнем битието над него, да надмогнем човешките страсти, да имаме един светъл лъч на божественост и на съзнание, кои сме, откъде идваме. Това е особено актуално сега, когато, говорейки за Бога, тук се отваря една страница и за боговете, и един прочит на извънземието, с ранните богове, които са слизали някога на земята, в плът и кръв, които са говорили пред хората, и Библията го е дала много ясно това. Хората някога са се докосвали до боговете. През годините връзката човек-Бог се разкъсва. Инволюцията се затруднява. Човечеството поема към деволюция. Материалното взема връх. Това забавя еволюцията. В това отношение точно
мислителят Вакло Щолев разбиваше тези натрупани наслоявания, схемата, мисловната формула, че ние сме зависими само от тази материя, защото материята е обвивката на нашия дух. Духът е вечен, материята е временна. Впрочем, самият дух, някои изследвания показват, също има материална основа. На много финно ниво. Душата на много финно ниво. Енергийни полета, оцеляващи сред вечността. Самата книга в новото издание, аз вече казах, е много по-завършена, по-подредена и дори когато човек се опитва, особено сте постигнали много в тълковния речник на термините. Защото същия тълковен речник го има и в първото издание. Но там е повече затрупано в понятийности, в сложни обяснения. Съвременният прочит е изчистен към събеседника, младия дух, младия човек. Тук, може би, Вакло Щолев би казал: скъпи събожници, един негов израз. А какво означава събожник? Чета. Човекът като Божия същност. Иерархия на човека, търсещ Бога в себе си, изведен, забележете, в лицето на другия. Какво послание? Бога в себе си, изведен в лицето на другия. Един постулат, който е трудно постижим, трудно. В нашата хедонистична епоха, самовлюбена. Един речник, който е изключително богат в нашето време, когато губим думите, обедняваме на слово. Дори най-младите, радвам се, че сте тук и присъствате, понякога заменят думите с пиктограми в GSM-а и с картинки и с това си говорят. Извинете, като първобитните хора. Може би, простете ми за това, може би има висше послание, което не го разбирам, но добре е да се работи върху словото. Богатството е в словото. Вакло Щолев е извор на богатство не само като слово, но и като мисловни структури, като съдържание, насоки, развитие. Един факел пред човечеството и за това този филм, който Николай Василев е направил, прекрасен филм, ще продължава, надявам се и съм сигурен в това, да обикаля киносалоните на България и да възражда спомена за този велик българин. Ваклош би казал: не ръкопляскайте. Благодаря.